До всички родители, не се превръщайте в лъждото. Ако сте го гледали филма с Джим Кери, страхотна комедия, но сърцевината на филма, обрисувана в невероятна комедия, е нещо друго. Как бащата лъжи постоянно в детето си и се не намира време за него. Сина му си пожела един единствен ден баща му да не го лъжи. Мисълта ми е, когато се абстрахирате от всичко, седнете така и си сетите погледа на детето ви, когато си играете с него, когато ви види колко е щастлив. Няма нищо по-скъпо от това нещо. Всичките диаманти и злата на този свят, буквално, колкото е клиширано да звучи, не могат да купят този момент. Така че не се превръщайте в лъжото, намирайте време за децата си, защото наистина това време няма да се върне. Имайте на предвид, че те усещат щастието по-силно. Самите емоции им са по-засилени. И болката усещат по този начин. Така че и разочарованието. Така че не ги разочаровайте.